Кърт Кобейн и Нирвана, Еминем, Майкъл Джексън, Пинк Флойд или Фреди Меркюри и Куин. Това са само част от незабравимите музикални икони и групи, които ще откриете в книгата Легендарни изпълнители. Това е сборник с великите идоли на поп, рап и рок музиката, чието творчество се е превърнало не просто в културно явление, а в обект на поклонение. Ще прочетете куп факти за живота на Кърт Кубен, за турнетата Албумите и живота на членовете на Лед Цепелин, за успехите и паденията на Еминем, за едни от най-любопитните факти от живота на Тупак Шекур, за това как Мадона става символ на сексуалната революция, за пожарът в който е пострадал Майкъл Джексън, как започва магията наречена Пинк Флойд или за началото и края на музикалния път на Фреди Меркюри в Куин. Защото това са много различни изпълнители и групи, но книгата легендарни изпълнители е тук, за да ви докаже, че всички те си приличат по едно: всичките са невероятно популярни и ще останат завинаги в музикалната история.